Декември 2025 година, последното място, което беше ми останало, засяти късни, така наречени зимни картофи. За да оцелеят, бях сложил обръчи, ето махнах ги, и след това бях загънал с агрил. И сега с вилата започваме да вадим. Като тези картофи, които съм ги засял, бяха от буквално буклуци. Някакви дребни неща, останали, покълнали, развалени едва ли не. И рекох да ги захвърля вътре в земята. Ако нещо порасне, ако не, ще огние и ще натори почвата. Сега ще видим какво ще излезе. И ето, реда започва от тук до тук. 3,50 дължина на този ред. От 3,50 дължина, ето колко картофи излязаха. 20 кг пластмасова бака, почти пълна догоре. Декември месец. Средата почти. От буклуци. Просто не ги изхвърлих, а ги зарових в земята. И ето какво излиза. Декември месец вадим пресни картофи.